Силно. Хайде пак. Чакай, че го снимам. Служи я и ме ритни силно. Служи си я отпред. Служи я. Ритай. Хайде пак. Ма заложи си я да биеш дуспа. Служи си я и ритни. Долу служи, баба, на земята. Земята, баба, служи там на записване. Ритни на мен, де. На мен. Силно. Служи я. Силно. Гол. Айде от ръка. Е така. Хвани я в ръцете и ми ритни. Да, и ритай си. Ритай. Пак. Силно. Заложи си я да биеш дуспа. Айде. Заложи я. А така, дай назад. Заложи я. Заложи си я, бе.